Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Казвам здравейте на госта в студиото, а моя гост е господин Йордан Янков, енергиен експерт, енергиен консултант. Енергетиката се превърна в последните месеци, седмици и дни в много гореща тема в целия свят, но и в България. Наблюдавахме интересните, да не кажа смешните, но интересните спорове в парламенти, в правителство, какво, как, пък мораториум върху цени, пък отлагане, пък спиране, пък общо взето растящите цени на енергията предизвикват доста смут не само в политическите среди, но и въобще и в бизнеса и сред всички потребители. Това е нормално, нали така? По принцип, това, което става в енергетиката, е неизбежно да бъде отразено в цялата икономика, тъй като енергийните разходи засягат всички ни. И начинът, по който те ще бъдат отразени в обществото, е много важен. За съжаление, в момента наблюдаваме един политически управленски хаос, който не знаят не само на българско ниво, но и на европейско ниво как да се справят с това, което предизвиках зелените политики в Европа. И тук веднага ме е първият въпрос към вас. До не чак толкова отдавна електроенергетиката се крепеше на въглищата, да се го кажем директно. Въглищата и въглищните централи имаха най-голям дял в производството на електроенергия. Навлязоха нови технологии и всичко останало. Как се получи така, че въглишните централи в много страни по света, включително и в България, изведнъж започнаха да стават нерентабилни? Сега ще ми кажете, че в момента може би са рентабилни, но това е заради високите цени на тока. Не, вижте, в целия останал свят въглишните централи продължават да бъдат най-рентабилни. Единствено в Европа са нерентабилни. Те са направени изкуствено нерентабилни. Как? Чрез напълно изкуствено създание пазар на въглеродни емисии. Само в Европа. Да, има всички страни по света имат ангажименти по протокола Киото да въведат такива търговии с емисии, но само в Европа тези политики бяха доведени до екстремум. С изкуствено съкращаване на достъпните въглеродни емисии, за да могат да функционират въглеродно-интензивните генериращи производства като въгличните централи. И това доведе до... Трябваше да доведе те да бъдат доведени до състояние, в което изглеждат нерентабилни. Спрямо възобновяемите енергийни източници. Един момент. Говорите за въглеродни квоти. Може би трябва да обясним на нашите зрители. Вие да обясните. Тъй като много хора се питат, добре, що е то въглеродна квота, какво представлява, как се определя цената и защо цените на тези въглеродни квоти, които ние в някакви стари стратегии, според това, което Европейски съюз беше написал, трябваше да бъдат там $40 или колко, пък те вече са 80-90 и то 5 години предсрочно. Какво е то въглеродна квота? Кой го въведе и какъв е механизмът за търговия? Първо, квотите, това са разрешителни да вие да отделите определено количество въглероден двуокис в атмосферата, когато вие произвеждате някаква електроенергия или каквото и да е било. Там индустриалните производства също са засегнати от това. Стига те да произвеждат въглероден двуокис. Въпросът е, че количеството на тези разрешения, то се определя по чисто, да го наречем, административен път или чрез някакъв механизъм, определен от Европейската комисия, Европейския съюз, директиви на Европейския съюз. Идеята беше, че въвеждането на такива квоти ще направи нерентабилни въглишните централи, електроенергията от въглишните централи, и инвеститорите ще пренасочат своите инвестиции в зелена енергия, в възобновяеми енергийни източници. Това е първото грешно допускане, което направи ръководството на Европейския съюз. Оказва се, че всъщност в реалността физически е невъзможно да бъдат заменени въгличните централи в такива обеми и такива пропорции, каквито те планираха, че това ще стане. Тоест,
те смятаха, че е достатъчно цената на възобновяемите енергийни източници да падне, инвестиционните разходи да паднат и всички ще тръгнат да купуват, да инвестират там. Но случи се така, че всъщност на практика капиталът не отиде в възобновяемите енергийни източници. Там и отива... въпросът е защо? Защото просто има в много от... има няколко фактори. Първи, това е физическите ограничения. Вече в Европа имаме много голяма плътност на възобновяеми енергийни източници. В някои региони на Германия има открито недоволство срещу тях, тъй като те правят околната среда нелицеприятна, най-малкото. Има и много други неща, които са свързани с перки, с солари, които всъщност не са чак толкова еко-френли, да го наречем. Второто, оттам нататък трябва да измислите нови територии. А такива територии няма без да се наруши обитанието на естественото обитание на хората. Второ, обемът, в който се очаква тези нови възобновяеми енергийни източници е толкова огромен, за да заместят въглишните централи, е толкова огромен, че просто няма капацитет. Няма, на Северна Европа няма слънце. Там, където има вятър, местата са далеч от потребителите. Тоест, имаме много фактори, които физически ограничават растежа на възобновяемите енергийни източници. Другият голям фактор е, че инвеститорите си калкулират и политическия риск. А в момента цялата тази схема, която аз ви описах, тя носи със себе си огромен политически риск. Както беше политически решено да бъдат фаворизиран един тип генерация на електроенергия в един момент, така може още в края на тази зима да се бие отбой, да зелената сделка да приключи под натиска на това, което става в момента на пазарите. Тогава какво става? Ако вие сте инвеститори, си сте вложили парите в възобновяеми енергийни източници, след това вие просто нямате място на пазара. Чакайте малко да приключим с въглеродните квоти, защото мнозина се задават следния въпрос. Да кажем България или Полша, или в Германия работи някаква въглишна централа, която отделя въглероден двуокис. Естествено. И тя трябва да купува въглеродни квоти, за да може да работи. Нали така? Къде отиват тези пари и като отидат там, после за какво се харчат? Те се събират в централизирано в, или по места. Това е вече различно. Различните страни по различен начин харчат тези приходи от въглероден диоксид. На практика в България ние харчим събраните средства от въглеродните квоти, които плащат въглишните централи, в фонд сигурност на енергийната система, който пък запушва дупките в електроенергийната система, създадена от принудителното неефективност на въглишните централи. Тоест, това получава се един омагьосен кръг. Чакайте малко. Взимаме едни пари от централите на практика, защото те отделят въглероден диоксид. Преместваме ги в един фонд, след което от този фонд запушваме загубите, които са натрупали същите централи. Точно така. Тоест, това е един порочен кръг, който аз не знам защо... Ама накрая, извинайте, накрая ние потребителите, особено бизнеса, плащаме в момента бизнеса. В момента бизнеса го плаща, потребителите са все още административно защитени от тези високи цени, но имайте предвид, че бизнеса започна не само в България... Извинявайте, няма да съглася с вас, поради една много простичка причина. Днес отидох да си купя хляб, и още някакви други продукти. Да, разбира се. Искам да ви кажа, че цената е 70% по-висока, отколкото миналата година по това време. Точно така, чрез бизнеса се напомпва инфлацията в всички стоки. Ама пак от моя джоб излизат. От джоба на драгия зрител. Нали? Точно така, но аз ви казвам, че вие сте защитени от преките сметки за ток. Нищо повече. Но всички останали негативи също ги плащате крайния потребител, който и да е бизнес или нормални хора, т.е. частни лица, крайните потребители. Така че всичко това нещо... идеята беше, че тези възобновяеми източници, които се оказаха, че липсват в системата, трябва по някакъв начин все пак електроенергия да имаме. И тогава се оказа, че лошите мръсни въглишни централи продължават да работят. И дори в тези цени, на тези високи цени на въглеродните квоти,
те се оказват ефективни печеливши. Защо? Защото това беше другия пропуск, че всъщност няма как с по заповед на щуката, с махане на магическа бюрократична пръчка, да бъдат заменени едни големи базови и гъвкави мощности, каквито са въглищните централи, бързо с газови централи, които са другата алтернатива на въглищните централи. Но този опит да бъдат заменени въглищни централи с газови централи доведе до невероятен скок на цените на природния газ. Тези цени на природния газ доведаха до абсурдната ситуация, че в момента себестойността на електроенергията от газова централа е някъде около 240 евро при сегашните цени на природен газ и въглеродни емисии, въглеродни квоти. А в същото време себестойността на електроенергията от въглищните централи, които трябваше да бъдат унищожени, е 160 евро на мегават час. И почваме да се досещаме къде излиза, къде е Киро на Кирия. Така, всичко това нещо беше е резултат от сбъркани политики и необосновани политики. В нито един момент зелената сделка не беше защитена с добри качествени анализи какво ще стане. Всичко беше политическо говорен и натиск. Сега, тук има два момента. Твърдят ни, че трябва да приемем тази зелена сделка и тя затова е разработена, за да спасим планетата, нали? Севдопланет. Защото иначе тя планетата умира и така нататък. Да, там е теорията за глобалното затопляне, която беше променена на теория за климатичните промени. Все едно, че климата за първи път се променя. Няма го ледникови периоди, мини-ледникови периоди, мини-топли периоди, така. Но това беше един мотив. Другият мотив, за който никой не говори, е, че да, ние опазваме въглищни централи, освен въглероден двуокис, каквито и филтър не сложиш, отделят и други време, там серен диоксид и прочие. Той е замърсат и това е безспорно. Копае се земята, на нас се щити, нали? Безспорно. Остана един друг проблем висящ във въздуха. Дори да имаше достатъчно място, защото някой ще оспори вашето твърдение, че няма достатъчно място за перки, ветрени мелници, за слънчеви панели и прочи. Дори да имаше достатъчно място, добитото електричество от тях през часовете, в които може да се добива, как може да бъде складирано? В момента няма в момента няма икономически ефективен начин за това нещо. А Тесла не правиха ни батерии в Австралия или къде беше? Това е там прочутата батерия на Тесла е с капацитет 100 мегават часа, което е просто миг в като пример. Колко голям български град може да захрани това нещо? Ами, да кажем, може би да кажем, квартал на София? Не, квартал на София. Това квартал не. Не. на София особено не. Ихтиман? Да, може би да. Не, Ихтиман ще захрани за, да кажем, 24 часа. Не знам точните стойности на потреблението на Ихтиман, но горе-долу някъде натам отиват нещата. Представете си това нещо, за какви огромни обеми за съхранение на енергия става дума. Просто, както и да го въртите, ние сме правили анализи за това нещо. Това нещо е пълна фантастика. Това е фантастика. Ненаучна фантастика. И всякакви заклинания на политици, че виждате ли, това е бъдещето, че то непременно ще се случи, защото нямало как да не се случи. Все пак природата е последната инстанция на всички такива планове. Добре, още един въпрос. Дадоха ни много примери как в определени дни, часове, в редица страни, например в една Германия, цената на електричеството става отрицателна. Тоест ти потребяваш електричество и те даже ти намаляват от сметките, които се натрупват в други дни, за това, че го потребяваш в момента. Това всъщност и това е благодарение на зелените технологии. Това е всъщност пример за системна неефективност. Защото тоест как?
Ами, защото от гледна точка на потребителя, това е много хубаво да му намалят сметката от, 2-3 часа. Обаче това намаляване от 2-3 часа, той ги плаща с лихвите в другите часове. Когато няма възобновяеми енергийни източници да потискат производството на всички останали и всички останали тогава си избиват загубите от тези 2-3 часа, когато раздават безплатно електроенергията, те си избиват през другите часове. В природата и в икономиката важат принципите на термодинамиката. Те забраняват перпетуум мобиле. Просто. А те се опитват, продължават да се опитват да измислят икономическо и физическо перпетуум мобиле. Добре, да, но в такъв случай, от думите ви, аз разбирам, че най-големият проблем даже се оказва друг. Не толкова събестеността на перките и там соларките и прочие, и потенциалните им щети върху околната среда, защото такива има. Нали, някъде ги строят. Тези материали някъде се добиват. После точно, трябва да се рециклират, да. И така нататък. Да. Но най-големият проблем излиза в това, че те... За сега не измисля начин, по който чрез тях да се балансира системата. Те могат в някакъв период да произвеждат много ток, но е необходимо заедно с тях да съществуват и други централи, които да балансират системата. Значи, по принцип... И какъв тип централи трябва да има, е въпросът. Защото за да се балансира системата, колкото ви разбирам, е необходима централа, такъв тип централа, която може да увеличи мощността си от 0 до 100. Процента, да кажем, за минути или айде за часове, 1-2-3. За час. Така, не за час, малко по-такова, но трябва да има, те си имат ЕСОС, имат определени критерии колко бързо трябва да може да реагира. За да не спре тока, нали? Да, за това говоря. На цялата мрежа, да. Между другото, това е, такива централи могат да бъдат само въглишните централи и газовите централи. А, и газовите. И газовите централи. Това, между другото, е един от основните аргументи за това, защо големи реактори в АЕЦ Белене не вършат никаква работа. Просто защото те нямат такава маневреност. Е, ще имаме базови мощности. Базовото потребление не е толкова голямо. АЕЦ Козлодуй не е напълно достатъчен да го обере. Така че, но това е друга история. Да не се впускаме там в безкрайната сага на АЕЦ Белене, защото там има много митове и легенди, които, чето виждате ли, ако бяхме построили АЕЦ Белене, в момента нямаше да имаме такива проблеми. Ще имахме и още какви. Щяхме да плащаме не само на ефективността на принудителната неефективност на нарочените въглишни централи, но щяхме да плащаме и загубите на АЕЦ Белене. Защото там е... Как загуби? Не можеш ли да го изнасяме този ток, както и сега изнасяме? Ами, значи, мрежата не е само у нас, но и в Европа не е разтегателна. Има си нива, които не могат да бъдат поети повече от базови мощности. Те са определени, не са чак толкова големи. Не са много високи. Ако направите анализ на товара в електроенергийната система на България и на околните, защото вече сме свързани околните страни, ще видите, че на практика АЕЦ Белене не трябва да работи някъде към 4-5 години в 4-5 месеца в годината. Това знаете ли каква огромна цена ще крайна цена от нейната електроенергия ще бъде? И ние ще продължим след кратките новини разговора по-специално с възможностите за спасяване на нашия комплекс Марица и Стоптане, основната въглишна централа. Това е втората част на предаването. Сега ще ви помоля като заключение за темата, която обсъждахме до сега. Зелената сделка е грубата шаячна правда. В крайна сметка ще издържи ли тази зелена сделка според вас в перспектива? Аз точно затова казах, че има много висок политически риск в системата. И ние не може да прогнозираме какво ще стане, а това е много реална перспектива, ако в Европа тази зима се случи блекаути, както в Тексас и Калифорния. Тогава, блекаут на български? Падане на... падане на системата. Просто... Абе, системата се срива, тока спря, да си го кажем. Да, помолях за зрителите да не. Системата се срива, тока спря, цяла България и Европа се оказват на тъмно. Това ще имат последствия, които не могат да бъдат изчислени. Политически последствия.
и икономически. И икономически, но най-вече политически. Продължаваме след малко във втората част на предаването с нещо, което ми се струва по-важно и по-интересно от това, което обсъждахме до сега. Не, че това не беше важно, но просто това е общата рамка. Да си слезем в България, има ли шанс по някакъв начин да бъде спасен комплекс Марица-Исток? Но това след малко.